Здравейте, приятели! Годината е 2020 година. Това означава, че от видеоурок номер 2, видеоурока, който виждате тук, са изминали 5 години. За тези 5 години много неща се промениха. Излязоха много нови версии на WordPress, излязоха и много нови версии на XAMPP. Това, което искам да постигна с видеоурока, който в момента гледате, е да видя какво се е променило в взаимоотношенията между WordPress и XAMPP и дали инсталацията на WordPress на локален XAMPP сервер може да бъде улеснена, за да не се налага да правим това, което виждаме в видеоурок номер 2. Разбира се, искам да обърна внимание на следното. Видеоурок номер 2 е изключително актуален към днешна дата. Защо? Всичко, което виждате представено в него, ако го изпълните едно към едно, с едно малко изключение, на което ще се върна след малко, ще сработи и вие ще получите работещ WordPress на локален XAMPP сервер. Това, което се е променило и което искам да дам като добавка към видеоурок номер 2 е, че wp-config.php sample файла, който върви с WordPress и който трябва да конфигурирате по начина показан в видеоурок номер 2, трябва да бъде наличен в директорията на WordPress. Новите версии на WordPress го искат. Това означава, че в момента, в който разархивирате WordPress, хващате wp-config-sample.php, копирате го наново, само че вече новия файл ще се казва wp-config.php, прилагате настройките, които виждате в видеоурок номер 2 и WordPress инсталацията ви е успешна. Нека обаче да видим какво може да ни предложи най-новата версия на WordPress и най-новата версия на XAMPP, най-новите версии към дата на записа на видеоурока, разбира се, какво ново можем да видим и дали нашата работа може да бъде по-лесна. Преди това обаче бих искал да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube. По този начин ме стимулирате и продължавам да качвам нови, безплатни и надявам се полезни видеа за вас. Също така ме стимулирате да развиваме OptiBG като блог. Използвам момента да ви поканя във Facebook групата, която е създадена за видеоуроците на WordPress и в която дискутираме всякакви неща свързани с WordPress и помагаме взаимно. Линк към нея ще има на описанието на видеоурока, ако го гледате в YouTube. Очаквам ви да се запознаем там, а сега нека да видим какво е новото от взаимодействието WordPress XAMPP през 2020 година. И така, посещавам официалния сайт на XAMPP, изтеглям версията, която е налична към дата на снимане на видеоурока и започвам нейното изтегляне. Версията е вече изтеглена, следствие на което аз отварям инсталатора и позволявам на Windows да започне процедурата по инсталиране. Следствие на вече дадените права, аз получавам достъп до самия инсталатор. Той не би трябвало да се е променил особено много като стъпки. Запазвам всичко като настройки по подразбиране и отново ще извърша инсталацията не в C, а в друг дял, в случая D, за да нямам проблеми с работата на XAMPP. Премахвам нещата свързани с битнами и стартирам инсталацията. Както знаете, инсталацията може да отнеме много време, затова аз съм избързал тук и директно преминавам към последната стъпка, където ме пита какъв език искам да избира за пристарт на контролния панел в XAMPP. И в самия контролен панел на XAMPP аз стартирвам Apache сервера, както и MySQL базата данни и позволявам на Firewall да добави правила за безпроблемна работа, достъпвайки я от вътрешни и от публични мрежи. След което посещавам WordPress.org и изтеглям версията на WordPress, която е налична към дата на заснемане на видеоурока. Изчаквам това нещо да приключи. Съответно, когато инсталацията вече е приключила, аз съм създал в htdocs нова поддиректория, която виждате как се казва. В нея съм поставил архива на WordPress и го разархивирам. В момента, в който разархивирането приключи, аз отварям новата директория, хващам всички файлове и ги давам в главната поддиректория. Изтривам архива на WordPress и изтривам и директорията WordPress. И с това, след като съм стартирал контролния панел на XAMPP, посещавам phpMyAdmin. Виждам, че базите данни, които имам, са тези по подразбиране, следствие на което посещавам localhost името на поддиректорията за WordPress, стартирам инсталатора. Тоест, получаваме какви стъпки ще последват и какви конфигурации трябва да направим. Даваме името на базата данни, която желаем да създадем, потребителското име, което управлява базата данни, в случая то е root,
И сега ще ви покажа къде точно може да видите, че е написано root. Ето виждате, съответно въвеждате root за парола, изтривате полето, трябва да бъде празно, няма парола. Localhost остава и кликваме напред. Следствие на което получаваме тази грешка. За това трябва да се върнем в phpMyAdmin и да създадем базата данни. До тук нещата съвпадат малко или много с видео урок номер 2. Копирам името на базата данни, което искам да бъде, и тя е създадена. Отново се връщам на инсталатора на WordPress, премахвам паролата, полетото трябва да бъде празно и кликвам напред. Убеждавам се, че базата данни, създадената таблица е празна, и като кликна напред, изчаквам малко и вече съм прехвърлен към следващата стъпка, в която трябва да въведа данни за сайта. Отново въвеждаме някакви примерни данни, потвърждаваме, че ще използваме слаба парола, въвеждаме някакъв примерен имейл, кликваме инсталиране на WordPress, изчакваме. И както виждате, инсталацията е успешна. Сега ще се логнем в току-що инсталирания сайт. И това, което правим, е да посетим неговата страница, за да видим, че фронтенда всичко работи. И на практика това приключва работата по този видеоурок. Какво научихме, приятели? Научихме, че през 2020 година можем да спестим нуждата от това да копираме wp-config-sample-php в wp-config-php и да правим промените в него. Тоест, няма нужда да правим редакция на PHP файлове, за да инсталираме WordPress на XAMPP сервер. Обаче, за съжаление, все още поради някаква причина няма интеграция между инсталатора на WordPress и базата данни, която върви в XAMPP. Невъзможно е да се създаде таблица, както видяхте, дава грешка. Това, което обаче можем да получим като бонус, е единствено да създадем предварително в phpMyAdmin таблицата, която ще използваме за новата инсталация, следствие на което минаваме стъпките, които видяхте, и за няколко секунди елементарни настройки ние вече имаме примерен тестови WordPress сайт, инсталиран на XAMPP сервер. Надявам се този видеоурок да ви е бил от полза. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ги отправите към мен по един от начините, представени страницата за контакт на optibg.com, или оставете коментар под това видео, независимо да го гледате в YouTube или в блога. Също така може да го гледате и в Facebook групата, за която споменах. И благодаря ви, приятели, и до нови срещи!